Здравейте, кинофана! Миналата седмица бяхме с момчета на Автокино в Сердика център и беше доста забавно. Хапнахме, пинахме и гледахме българският филм 18% сил. За тези от вас, които не са запознати с лентата, в общи линии тя е един road trip movie или иначе казано филм за пътешествия. Вдъхновени ние решихме да си зададем въпроса, кой е аджиба е най-добрият филм за пътешествия? Като ще си говорим посредством тази класация. Преди да започнем обаче, ако това, което правим като съдържание ви харесва, може да ни последвате и в Инстаграм. Да, стараем се винаги като отием на подобно събитие да го отразяваме подобаващо и за нашите последователи. Да, и освен това имаме и игри и giveaway, като в момента дори върви един такъв и може да спечелите две страхотни фигурки, като едно от условията е да ни последвате. Добре, хайде сега да започваме. Стартираме нашето филмово пътешествие с класиката от 1991 година на Ридли Скотт, Телма и Луис. Макар че филмът е на почти 30 години, смеем да твърдим, че той е супер актуален заради положителното феминистко послание, което носи със себе си. Телма, домакиня, женена за пренебрежителен съпруг и Луис, сервитьорка с интересен характер, се забъркват в заплетена криминална история и трябва да се измъкнат от полицията, като тръгват на пътешествие. Няма как да говорим за Телма и Луис без да споменем страхотните изпълнения на Джина Дейвис и Сюзан Сарандън, които веднага се превръщат в емблематични. Следващият филм в класацията ни е от Глупав по-глупав с Джим Кери и Джек Даниелс. Продължавайки все по-напред в класацията ни за най-добри филми за пътешествия, ще забележите, кинофенове, че се появяват все повече и повече комедии. Това е така, защото жанрът е изключително предразполагащ към комични и забавни ситуации. Точно такъв е случаят с От глупав по-глупав, който почти мигновено се превръща в класика. В него проследяваме пътешествието на Хари и Лойд, които трябва да отидат от Лонг Айланд до Аспен, и по пътя се случва какво ли не. Кинофан е рандъм question, но искате ли да чуете най-дразнещия звук на света? Продължаваме с 8-то място в нашата класация, което е отредено за И ту мама тамбиен, или иначе казано И твоята майка също. Може би по-големите от вас спомнят за песента на Абсурд с Белослава, кадрите от музикалния клип са точно този филм за пътешествие на носителят на Оскар Алфонсо Куарон. Действието се развива в Мексико, където двама приятели на име Хулио и Тенош тръгват на пътешествие с красивата Ана. През това време те научават много важни неща, като силата на приятелството, любовта и секса. Ако не сте го гледали, кинофенове, силно ви препоръчваме да промените това и не се притеснявайте, че филмът е чуждоезичен, езиковата бариера много бързо престава да бъде проблем. Следващият филм, за който ще си поговорим, е наистина, наистина страхотен. Сред дивата природа на Шон Пен. След като завършва университет като един от първенците при това, Кристофър Маккандлес дарява почти всичко, което притежава за благотворителност и решава да заживее отшелнически живот в Аляска. Базиран по действителна история, филмът е много завладяващ и докосващ. И макар че не е точно определение за пътуване, ние смятаме, че душевното пътешествие е също толкова важно, колкото и физическо. През изминалата седмица се случи едно тъжно, но същевременно знаково събитие за феновете на филма, а то е, че именно бусът, който беше туристическа дестинация за хора от цял свят, беше премахнат от мястото си. Под номер 6 в нашата класация за най-добри филми за пътешествия се нарежда комедията Самолети, влакове и автомобили. В историята проследяваме маркетинговият експерт Нио, който отчаяно се опитва да стигне до семейството си за Денят на благодарността. По пътя си обаче той се среща с ексцентричният продавач на халки, задушеви завеси Грифин и комедията започва. Главната роля е поверена на Стив Мартин, който определено е един от любимите ни комедийни актьори от 80-те и 90-те години. Филмът е много забавен и смеем да твърдим, че въпреки годините си е остарял добре. Като цяло Самолети, влакове и автомобили е един класически представител на роуд трип филмите, които преспокойно може да гледате цялото семейство и съм сигурен, че на всички ще ви хареса. Следващият филм, за който искаме да ви споделим, се казва Небраска. Той е един от най-новите в нашата класация, излезе през 2013 година и мигновено събра погледите както на критици, така и на фенове. Това дори му донесе и 6 номинации за Оскар на 86-та церемония. Вярвайки си, че е спечелил от лотарията, леко изкофярия дядо Луди Грант тръгва на пътешествие с сина си Дейвид през Америка, за да събере знаменитата печалба. Дейвид пък от своя страна решава да се възползва от тази възможност, за да се сблизи с баща си, което води до много емоционални и истински моменти. Препоръчваме Небраска на всички от тези, които са в малко по-специфично настроение, леко тъжно и меланхолично. Филмът има сериозни качества и сме сигурни, че ще ви накара да погледнете дълбоко в себе си. Под номер 4 се нарежда Eurotrip или иначе казано Европейско пътешествие. Това е една от най-забавните комедии тип Американски пай, която сме гледали поне 5-6 пъти и сме се разбивали от смях. Общо взето филмът е представата на американците за всичко това, което се случва на нашия континент.
Франция, Германия, Словакия, Холандия и Италия са само част от дестинациите, през които групата колежани преминават, за да достигнат любовната изгора на Скоти. Няма да е спойлер, ако ви кажем, че във всяка една от държавите се случват скандални неща. Във филмът има и неочаквано камео от кралят на камеотата Мат Деймън, който ни предоставя и песента Scotty Doesn't Know, и съм сигурен, че тази песен ще ви остане в съзнанието поне няколко дена. Следващият филм в нашата класация се казва Мис Слънчице. В него едно семейство е твърдо решено да заведе малко момиченце на конкурс за красота в другия край на Америка, като за целта те тръгват на пътешествие с разнебитения си бус. Филмът е номиниран за 4 награди Оскар, като печели 2 от тях за най-добра поддържаща мъжка роля и за най-добър оригинален сценарий. Това трябва да ви говори доста за качеството на продукцията. Стив Карел, Тони Колет и Алан Аркин са само част от бляскавия актьорски състав, който наистина изпъква във филма, така че Мис Слънчице, гледайте, няма да съжалявате. Втора на почната стопичка се качва една истинска филмова класика, а именно Волният ездач. Лентата от 1969 година е много интересна и ви молим да й дадете шанс въпреки далечната година на създаване. В нея двама байкери се придвижват от Калифорния до Нью Орлианс, тайно принасяйки със себе си кокаин. По пътя си те се срещат с ексцентричен Джордж, изигран от не кой да е, а Джак Никълсън, и това е смятано за една от най-великите му роли някога. И като цяло, ако ви привличат силните актьорски изпълнения, то това е филмът за вас, кинофенове. И ето, че дойде време за първото място в нашата класация, но преди да ви го разкрием, кинофенове, искаме да направим едно приятелско напомняне за нашия Патреон, който си направихме съвсем скоро. За тези от вас, които не знаят, това е една платформа, чрез която можете да ни подкрепяте финансово, ако разбира се имате желание и възможност, ще сме ви много благодарни. Няма как и класацията ни за най-добри филмови пътешествия да не включва и голямото пътуване. Комедията на Тод Филипс е най-точното описание на този жанр филми и общо взето всичко, което може да ти случи по време на пътуване с кола, се случва на главните персонажи в този филм. Подобно на европейско пътешествие, тук има много смях, секс и комични ситуации, така че ако сте в настроение за нещо забавно и не толкова натоварващо, то това е филмът за вас. С това нашето пътешествие приключи. Надяваме се видеото да ви е харесало. Ако е така, подарете палчето нагоре, за да ни подкрепите, и споделете с приятели. Ще се радвам също така, ако сте намерили нещо за гледане в нашата класация, а пък ако смятате, че сме изпуснали някой мега добър филм за пътешествие, използвайте коментарите, пишете ни, ще поддържаме дискусията и ще отговаряме както винаги. И не забравяйте за нашия giveaway в Instagram, в който все още може да участвате и да спечелите някоя от фигурките. И това беше от нас за сега. Чао! Чао! All the other kids with a panther kids with a panther panther panther. Bump, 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 bump.